Изборното студио на България ОНР продължава. Сега за посланията и по-скоро за това какво се случи в социалните мрежи и в интернет като цяло, ще говорим с Александър Кръстев с готовност и да прехвърним разговора към Гърция, където голяма българска общност също ще гласува. Добро утро, господин Кръстев. Добро утро. И добре дошъл. Преди малко говорихме с господин Киряков тук за това как изглеждаше предизборната кампания, за това каква част мина офлайн, каква част мина онлайн. Но си мисля за това, насочвайки кампанията основно в социалните мрежи в последните няколко месеца, визираме изборите през април, не оставихме ли на страна хората, които нямат профили в социалните мрежи, които нямат достъп до компютър, които нямат достъп до интернет? Аз ще започна с това, че говорейки си за кампанията в социалните мрежи, можем да разделим на две части. Кампания за част от партиите, коалициите, която мина в социалните мрежи, и такива от тях, които правеха кампания през социалните мрежи. Къде е малката разлика? Имаше наистина част от кандидатите, част от целите политически организации, които сякаш използваха основно социалните мрежи и да разпространяват своите послания органично, чрез реклама, чрез комбинации. Имаше такива, които бяха сред хората, до места, включително и сега с разяснителни кампании за машинното гласуване. Там видяхме, че доста наистина от кандидатите и самите партии и коалиции опитаха да направят със собствени приложения, някои по-рано, други малко по-късно. И всичко това след това обаче се отразяваше в социалните мрежи. И въпреки това разлика все пак имаше. Имаше хора, които се показваха при хората, отиваха да се срещат със своите потенциални избиратели, и такива, които комуникираха само в някаква контролирана среда през профилите си в социалните мрежи. Кое от двете е по-правилният ход тогава, когато искаш да привлечеш повече гласоподаватели, или и двете работят според таргет? Разбира се, чисто стратегически, чисто и етично, спокойно можем да го наречем, когато става въпрос за избори, особено за парламентарни избори, един кандидат за обществен пост е редно да се среща лично със своите избиратели, но за сметка на това видяхме и на предишните избори, не знам дали ще го видим и на тези, че другия вариант също работи. Разбира се, дълго време и управлението на държавата се случваше по този начин, в контролирана среда, през лайв излучвания в социалните мрежи. Видяхме също така, че и през април това сработи за част от партиите и коалициите, които се явиха. Да, но тогава мерките бяха една идея по-затегнати, докато сега практически няма ограничения за тип предизборни събирания по места, и ние го видяхме това с някакво своеобразно отразяване в профилите на част от кандидатите. Интересно е обаче това, което и господин Киряков каза преди малко, дискусиите под тези постове. Mm-hmm. Всъщност, те ли са огледалото на това, което избирателя иска да каже, да види, да коментира, или просто заяждането на дребно отдолу само и само за да върви дискусията е това, което виждаме? Тук със сигурност може би е редно да тръгнем малко по-далеко и да си припомним, че в социалните мрежи имаме една опосредствена среда, която много често изостря конкретен тип усещания. В този смисъл понякога ни прави по-смели, прави ни по-резки, прави ни по-емоционални. И да, често казваме и съответно пишем неща, които в реалния живот не бихме изразили. Друга обаче е спецификата, която и на предишните, и на тези избори видяхме. Имаше много сериозни кампании, включващи тролове. И то и платени тролове, и хора, които буквално се организираха най-вероятно в чат групи или други тайни групи, които да атакуват понякога позитивно, понякога негативно, публикации, отделни видеа, включително и живи излъчвания на различни партии, различни кандидати. И между другото, нещо, което съвсем не е маловажно, през последните две седмици имаше сериозна атака, която доведе и до намеса до някаква степен от страна на Фейсбук, на най-голямата социална мрежа, където
все пак преминава голяма част от комуникацията за, за най-голяма, най-широк спектър от, от кандидати и партии и коалиции, и много-много профили бяха блокирани временно или за 24 часа в пъти повече, отколкото преди предишните това избори. Това според вас целенасочено ли беше и кой стои за такъв тип атака? Конкурентите лично или? Не мога да съм сигурен в случая. Предишните случаи, когато са, са споделили различни потребители, буквално целият спектър. Тук не става въпрос за целенасочена атака само към една конкретна група от хора. Тогава са споделили, че става въпрос след докладвания, но в случая беше прекалено масово с системни съобщения, което означава, че може би до някаква степен и самите Facebook са опитали да се презастраховат предвид нещата, които се случват обикновено преди избори и опита, който имат в САЩ вече от доста години насам, така че дори можем понякога да говорим и за технически грешки, защото все пак алгоритмите... Вероятно, да, това ще са научени уроци за кампанията през есента на президентския вот. Фалшивите новини преобладаваха ли сега в лятната кампания за сметка на априлската, според вас? Това е друг от аспектите на, на социалните мрежи, които са много-много важни преди избори. О, не само на социалните мрежи, на специално създадени сайтове даже. Всъщност да, точно така, но все пак социалните мрежи са обикновено канала, през който тези сайтове достигат до, до по-голяма част от аудиторията. Тук, имайки предвид, че фалшивите новини са целенасочено създадени, за да заблуждават определена аудитория или по-широк кръг от аудиторията, по-скоро можем да си говорим за... Аз би го нарекал отричане на реалността, дори на моменти губене на връзка с реалността, защото особено след доста данни, които изнесе сега и служебното правителство, се виждаше много ясно, че има потребители, които отричат изнесеното, наричайки го точно фалшиви новини. Отново по примера, който през години, през последните години виждахме и в Щатите, където и президента наричаше и след разследвания на медиите фейк нюс. И от друга страна пък много по-активно споделяне на такива не фалшиви, но негативни новини с някакви разкрития, все още все пак неразследвани, недоказани от прокуратура и така нататък. Но да, това се видя като динамика и това отличаваше тези избори спрямо предишните през април. Видяхте ли заиграване и със страховете на хората? Ако това през април вършеше работа заради COVID, сега какво оръжие използваха тези, които опитваха да водят негативната кампания? Страха отново беше една от водещите теми, една от водещите посоки на комуникация за част от кандидатите, част от коалициите. И този път той беше насочен и аз се опасявам, че и в днешния ден ще продължи да бъде насочен към изцяло машинния вод, макар че той по-скоро е приоритетно машинен вод. Все пак има немалко секции, в които ще се гласува и на хартия. И това беше една от посоките, в които наистина виждахме много твърдения. Не знам дали са се превърнали след това и във фалшиви новини, но това, че вота ще бъде манипулиран, че машините няма да издържат на натиска, че няма яснота за това как функционират тези машини. Да, и отново с едни данни, които през последните доста години продължаваме да ги чуваме, как много държави са отказвали от машинно гласуване, електронно гласуване. За сметка на това пък... добрата новина в случая, че този път имаше сякаш реакция от страна на ЦИКите, опитаха да направят активна кампания, включително и в социалните мрежи, което със сигурност трябва да се отчете като позитивна промяна. Освен това и с, да кажем, одита на машините, който беше направен тази седмица, така че сякаш тази вълна на разпространение на страха, този път имаше опит да бъде парирана. Имаше опит, казвате, да бъде овладяна. Да отидем сега към Гърция, където голяма група българи, които са на море в южната ни съседка, също ще гласуват след месеци на борба с ясния проблем, че в чужбина ще се гласува по-лесно, отколкото на българското море. ЦИК така и не намери решение. То сега почиващите по Черноморието практически са лишени от правото на глас към Гърция, където е Милена Хаджи Иванова. Добро утро! Здравейте! Здравейте от тук!
Гледам, госпожа Хаджи Иванова, една справка, която казва, че в Гърция има 32 секции, приоритетно на островите и в столицата Атина, но пък заради разрастването на COVID-пандемията нещата изглеждат малко по-различно в последните дни. Разкажете ни как са нещата при вас, където разбирам сте една солидна българска група. Да, наистина, тук сме на къмпинг, който преобладават българите и така от не официалните ни разговори с тях, почти всички днес имат нагласата да отидат да гласуват. Ние лично ще гласуваме в Никити. Знаем, че там става по-лесно. Аз за първи път ще гласувам от Гърция, но се твърди, че е съвсем улеснена процедурата. Просто се подава декларация, че не гласуваш другаде. Очакваме да има опашки, защото много хора са в България, все пак секциите не са много, но въпреки всичко хората искат да гласуват. Как върви организацията по отношение на гласуването? Казвате, много хора заявяват това. Очаквате ли наистина да има опашки и всъщност само Никити или секцията, която е близо около вас, имате ли алтернативи? Имаме алтернативи, на около 20 км още има друга секция, така че не вярвам да е много драматично положението. Сега зависи, тук е доста горещо по обед, предполагам, че повечето струпвания ще бъдат сутрин и при вечер. И при вечер. Да минем малко и към самата кампания. Вие сте психолог и обучавате на лидерски умения, понеже в студиото говорим и с господин Кръстев за посланията. На вас как ви се стори кампанията и най-вече поведението на лидерите на основните формации, като ви моля да говорим без имена и на партии и извън персонификацията заради закона, който забранява? Да, разбирам, че сме в изборния ден. Освен това, аз наистина не съм експерт в политиката. По-скоро наблюдавам нещата от перспективата, която аз имам експертиза. Да, лидерско поведение. И не бих... От край време имам тази болка, че в политиката, като че ли лидерското поведение на много по-ниско ниво, дори от корпорациите. И има какво се направи по въпроса, особено в една предизборна ситуация. Лидерите са тези, които трябва да имат много ясни послания и да имат куража да излязат да ги кажат, да дебатират, защото в дебата се ражда истината. И то да дебатират не на база на някакви емоционални предпоставки за това, че искаме да свалим този или онзи, а да дебатират на база на бъдещи цели, на бъдеща визия и на някакви конкретни неща, които могат да бъдат постигнати, измерени и въобще така да се вижда резултата от усилието. Избягването на големите събития с много медии на едно място, големите дебати, всъщност за вас какъв е прочита, защото виждаме повторяемост и през април, виждаме го и сега. По-скоро страх от страна на тези, които влизат в изборната надпревара или по-скоро гарантиран комфорт? Моето впечатление е, че до голяма степен тези избори се случват на база емоционални такива предпоставки и избягването на медиите може би е също да търсене на някакъв комфорт. Ние го наричаме в корпорациите липса на менеджерски кураж, нали, на лидерски кураж, да застанеш и да аргументираш наистина това, което си способен да направиш. Тази емоционална битка, която се води, не е предпоставка за дебати в медиите, защото е изнесена темата. Или, темата не е такава, каквато трябва да бъде. И именно България, какво предстои да се случи, темата е твърде разчистване на сметки. Според вас, факта, че нямаше пряк сблъсък, само замерване през социалните мрежи, под формата на така отправяне на предизвикателство и търсене на неговия отговор, какво послание, как разчитате всичко това вие и според вас как се разчита от избирателя? Аз разбирам, че социалните мрежи вече имат такава стойност и много неща се изнасят натам. За мен лично обаче избягването на лична среща, на интеракция, която е много по-човешка, много повече очи в очи, не е добър знак. Не е нещо, което трябва да бъде търсено и от политиците, и от хората, които управляват, пак казвам, компании, правят тези паралели, защото са
актуални и са значими. За мен удобството да напишеш нещо от вкъщи, когато ти е хрумнало, не може да замени това да застанеш и да потърсиш един добър опонент, да защитиш. Знаете и приказката, че много често в спора се ражда истината. Да аргументираш, да влезеш в личен контакт. Това са неща, които политиците по никакъв начин не бива да изпускат. Какво искат да чуят хората според вас? Кое е онова, което ще им се хареса? Лесно смилаемата информация или по-скоро високопарното говорене с заучени фрази, с чужди думи? Така зададен въпрос е повече от ясно. Хората не са... Те искат смляна информация от една страна, нали? Вече мозъка ни възприема толкова много данни и толкова много информация, че някои неща трябва да бъдат смлени. Но от друга страна се засилва чувствителността към неавтентичното поведение. Аз водя такива курсове за автентично лидерство, защото автентичността в наше време, когато има много изкуствени новини, фалшиви новини, изкуствени хора, също автентичността е все по-водеща и все по-значима. Така че хората имат сетива да усетят кога някой говори искрено, кога говори само защото така трябва да се каже или използва високопарни неща, зад които да прикрие истинското си послание. А вие какви послания искахте да чуете по време на тази кампания и всъщност част от очакванията ви покриха ли се? Ами, за съжаление, не се покриха. Аз наистина видях една кампания в социалните мрежи, в които все повече избягвам да бъда и аз, особено в някой от тях. Исках да чуя наистина ясна визия и ясни измерители, ясни неща, които могат да бъдат постигнати, защото, честно казано, болно ми е. Ето сега в Гърция сме, ама ние сме не от... Аз не искам да сме в Гърция. Нали? Много повече бих се радвала. Ние сме къмпингари, плащаме немалко пари. Плащахме ги по българското Черноморие, но се чувстваме изгонени оттам, за да намерим някакъв комфорт тук. Искаме се да чуваме ето такива неща, които са конкретни и измерими, които могат да направят България, това чудесно място, наистина да се брандира добре, да живеят хората със самочувствие, с нормалното самочувствие, защото ние сме доста потисната нация, но за да се върна към началото на разговора, това няма как да стане с фалшиви послания по интернет. Някой трябва да застане и да каже, че и него го боли за България и да звучи искрено. И да има идеята, бизнес плана, нали, политическата визия, как може да управи нещата, не, управи не е хубава дума, но какво може да бъде постигнато реално, за да не сме тук днеска, да сме си на българското Черноморие. Благодаря ви за участието. Милена Хадживанова на живо от Гърция, за начина, по който протича там изборния процес и за анализ в план на това какви послания видяхме. Така и ще продължим разговора с Александър Кръстев. Ниско ниво на лидерско поведение, ще се хвана от думите на Милена Хадживанова. Кураж за ясни послания, липса на дебати и някой да каже, че го боли за България. Съгласен ли с тези твърдения? Съгласен съм до много голяма степен. Разликата, защото няма как да не правим сравнение с избори, които бяха буквално преди 3 месеца, е, че този път сякаш, поне на мен така ми се струва, разбира се, може да е било част от някакъв балон, защото все пак социалните мрежи работят и по този начин. Изграждаме кръгове от контакти, които имаме, от страници, които следваме. Но в този смисъл сякаш видяхме много повече позитивни послания, които наистина бяха отправени напред в бъдещето. Както лично аз като избирател все пак смятам, че трябва да бъде и по време. Какво ми казвате? Че си отиват негативните кампании, отива си черния пиар и вече ще търсим позитивните нагласи, позитивните послания ли? Много ми се иска да можем да си го кажем. На този етап можем да го пожелаем, но инерцията, която все пак се набра между предишните избори и сегашните, показа, че все пак има пространство, което може да бъде заето от позитивни послания. На предишните избори така или иначе се нагледахме на, как да ги наречем, коригиращи послания, за да не ги наричам анти. И имайки предвид, че общо взето нямахме актуално партийно, актуално избрано правителство, в този смисъл и малко по-назад и от гледна точка на времето останаха
както се казва, нещата, с които могат кандидатите да се конфронтират. И все пак, аз вече споменах, имаше достатъчно данни, които бяха изнесени, така че около тях се заформеше дебат, но все пак на много голяма част от кампаниите, дори на традиционните, да ги наречем, партии, се виждаха много ясно изведени послания за това какво те ще направят, а не само какво не е наред в страната ни. Доколкото обаче тези послания, които коментираме, всъщност минаваха основно през профилите на лидерите. Има ли значение, мисля си всъщност, колко последователи имат тези хора, доколко те са реални, броят лайкове, броят коментари, всичко това дава ли някакво значение, когато формираме мнение в избирателя, или всъщност няма значение дали под един пост има 3000 лайка и 1000 коментара, или? Всички тези неща за добро или лошо имат значение за алгоритъма на социалните мрежи и в случая все пак си говорим най-вече за Facebook, като най-голямата социална мрежа, която политиците ползват от най-много години. Спецификата там е, че буквално за почти всички от големите формации, именно страниците на лидерите са тези, които имат най-голям брой последователи. И тук само нещо техническо ще отбележа, че много често броя последователи и броя лайкове, които има на една страница, се различават. Това се случва последните общо взето 2 години, когато видеосъдържанието е много по-напред от гледна точка на Facebook. Съответно, много често хората се абонират за живи включвания, за видео от страна на конкретна страница, съответно тук политически лидери. И може да се окаже, че страницата има малко последователи, много често почти два пъти, малко лайкове, извинявайте, често почти два пъти повече последователи, както има няколко примера, които между другото показаха доста на лидери на партии, които показваха изненадващи резултати на предишните избори. Езикът на социалните мрежи също ми се струва много важен. Доколко той е езика на избирателя? За съжаление не можем да кажем, че политиците в социалните мрежи говорят на езика на своите избиратели. Нещо, което Милена преди малко засегна и аз със сигурност ще го потвърдя, липсват ни сякаш и то критична маса политически лидери, които да говорят вдъхновяващо, които да говорят и все пак нормално. Ние сякаш свикнахме през последните години политиците да ни се карат, да размахват пръст, да говорят яростно, ако изобщо се появяват пред телевизията. Проблема с липсата на дебати наистина е много сериозен. И то е показателен всъщност за медийната среда, в която се развива и изобщо буквално вире обществото ни. Така че избирателите, включително и днес, смятам, че ще покажат много ясно какъв тип политици вече искат да видят. Защото, пак казвам, има разлика между изборите сега и при 3 месеца появиха се нови хора на сцената, включително и в прайм-тайма на медиите, което все пак ги дръпна малко повече и в социалните мрежи. И тук само нещо в тази връзка, понеже попитахте има ли значение дискусиите под самите апдейти. Много голямо значение имат тези дискусии под живите излъчвания на медиите. Вашата телевизия също през последните няколко години много активно има живи излъчвания от важни политически събития и точно отдолу става ясно горе-долу какви са нагласите, как реагират хората. Защото трябва да си го припомним, под страниците на отделни партийни лидери или на политически партии и коалиции обикновено коментират се, ангажират техни последователи, техни симпатизанти. И доста противници съм виждал. Понеже говорите за нови лица, нови играчи на хоризонта, нови хора, това ли иска избирателя в някаква степен да види нови, свежи лица, оттегляне на големите лидери? Това предполагам, че ще го видим и днес съвсем ясно, но според мен по увеличение брой на преференциите, които видяхме през април, това е много, много ясен сигнал. И друго нещо, ако се върнем отново към социалните мрежи, този път видяхме много, много повече отделни кандидати, които опитваха да правят активна кампания, не толкова съсредоточена към лидерите, сякаш както беше на предишните избори. Включително и от страна на традиционните партии, които сякаш най-накрая осъзнаха, че
имайки повече лица, ще им бъде много по-лесно да стигат до много по-разнообразна аудитория. Ако говорим за кампания в социалните мрежи, в интернет, и съпоставим това, което виждаме в основно в профилите в Facebook, на това, което виждахме в Съединените щати в Twitter. Съпоставими ли са нещата като идеи, като начин, като послания или... Много ми е трудно да направя сравнение. Все пак там имаме общо взето двупартиен модел. Twitter е много по-оперативна, ако мога да ползвам този професионален термин, мрежа. Там доста по-бързо се изчерпват различните твитове. Живота им е в рамките на 3-4 часа, докато в Facebook дискусиите продължават с часове, понякога с дни. Много повече дебати сякаш се случваха отдолу. Разбира се, отново го казваме, вече го споменахме, че в случая става понякога въпрос за директни и остри сблъсъци между симпатизанти и противници, и в тези сблъсъци рядко има пък адекватен дебат. Това ли ще е бъдещето на политическите кампании преди избори, социалните мрежи и интернет? Със сигурност. Надявам се обаче традиционните медии да се опитат все пак да си върнат водещата роля на това поле, защото тя не е никак важна. Медията като професионализъм, като хора, които все пак по професионален начин опитват да модерират разговорите, има и трябва да продължава да има своята главна роля. Затова надявам се да видим и следващия парламент малко по-адекватно законодателство за, ще ми се да кажа, нормализиране на медийната среда у нас. Но за сметка на това, в рамките на тази кампания видяхме и много по-различни канали, които бяха използвани за комуникация с потенциалните избиратели, включително и TikTok, където аудиторията е значително по-млада, да не кажа малка, което все пак си има и отделни рискове. Ема, нали, това целим така, младите избиратели. Да, но инвестиция за няколко години напред, което трябва да признаем е наистина много добра посока. Лидерите повечето са активни вече и в Instagram, където все пак възрастовата граница доста малко повече по-висок. Се вдига. Самата Милена преди малко в включването от Гърция каза, че лично тя избягва конкретни социални мрежи. Виждаме отлив на част от, да кажем, гражданите, избирателите на средна възраст към алтернативни социални мрежи, вече излизайки от Фейсбук, така че много по-широко ще става ветрилото като комуникационни канали. Което означава, че може би ще виждаме и по-различни послания. Благодаря ви за участието.